Здравейте! Това видео е за нова двустранна плетка от един ред. Тя е релефна, ажурна, еластична, с интересна текстура и подходяща за много приложения. Като всяка еластична плетка, тя е двустранна, благодарение на това, че лицевите бримки от едната страна са опакови от другата. От двете страни се плетат еднакво 4 бримки. Започваме. Както казах, плетката е от един ред и се плете еднакво от двете страни. Плетем 2 лицеви наметка, следват 3 бримки. Първа, втора, трета. Конеците отпред, влизаме в първата и третата и ги сплитаме заедно опаково, след което изплитаме втората. И повтаряме 2 лицеви наметка, 2 заедно опаково, още една опаково, 2 лицеви наметка, първата и третата заедно опаково и една опаково. Плетем така от двете страни. Представих ви една интересна плетка с много приложения, заради това, че е ажурна, двустранна, с красив релеф и добре оформени крайни бримки. Идеален избор е за летни блузки, жилетки, наметки и шалове. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!